гласувах България да има автентично ляво представителство в следващия парламент, да се създаде правителство, да се приеме бюджет, защото в държава, която е в безвремие, призовавам за по-висока избирателна активност и хората да повярват в съдбата и по-доброто бъдеще на държавата. Като цяло, мисля, че този път нещата ще се получат да се създаде правителство, да тръгне България към по-добро бъдеще с по-добра социална политика, с по-високи стандарти на живот и най-вече за по-добро бъдеще на пенсионери, работещи и млади хора. Как гласувахте? Машинно или с хартиена бюлетина? Машинно. Мислите ли, че тази смесена форма на гласуване с машина и хартия ще доведе до по-висока избирателна активност? Би трябвало, тъй като повечето от възрастните хора се притесняват от машинното гласуване и те са свикнали в годините да докоснат това, което трябва да пуснат в урните.